Горичката при паметника на Васил Левски в село Самораново вече е по-чиста и по-зелена. От Народно читалище Пробуда 1927, кметството и сдружение КОЕ организираха както засаждане на дървета, така и почистване на терена. Седмицата на гората е повода, но има една причина, която е малко по-ранна от този ден, от този празник на гората и на българската природа. Тук децата си играят по цяло лято, с изключение само когато има сняг, май не са. Но от миналата година унищожиха голяма част от дърветата, ги изрязаха част от децата. И още докато това нещо се случваше, на няколко пъти, нали, ги хващаме, предупреждаваме ги и ги уведомихме, че на пролет ще възстановиме това, което те са унищожили, и тяхното присъствие задължително. В резултат на което, когато наближи въпросния ден, ходихме до училището съвместно с кмета и уведомихме учителите, както и самите ученици, и ето, виждате резултата, те сега са тук и почистват. Но да кажа, че, нали, това за унищожаването на дърветата и хвърлянето на боклуци, то не е резултат от дейността на всеки един от тях. Има изключения, но тези изключения са тук и аз силно се надявам, участвайки в създаването на тази гора, която сега ние ще обновим, да се промени отношението им и да гледат по малко по-различен начин на природата и на дърветата. След като са се постарали самите те, дано да опазят след това, това, което самите те ще засъдят. Силно се надявам, такава е нашата цел. Точно за това в днешното мероприятие сме поканили само ученици. Вече който дойде, добре дошъл, разбира се, но да може да се създава отношение в младеща, че природата и заобикалящото ни зависи от нас и ние можем да го промениме, а нашата цел е към по-добро. Интересното тук е, че тази горичка, която виждате над паметника, тя всъщност е 70-та година засадена, като преди това е било едно място, което е поройно, имало е свачища и това се отразявало на всички живущи в района. Преди 50 и няколко години се събират местните под идеята и ръководството на дядо ми и успяват да засадат целият този баир. И както виждате, една хубава горичка се образува. Тя се поддържа през годините. Правиме през определено време кампании за засаждане. Като преди последно 3-4 години мисля, че съдихме тук. Ясен, явор, бреза и кестени вече са засадени в малката горичка край Самораново. Организаторите се надяват, че включвайки се предимно деца в инициативата, ще се опазва природата повече. Моя призив към всички деца и възрастни в селото е да опазват природата като цяло. Едно дърво, за да стане възрастно, зряло и да плододава и така нататък, минават много години. И затова е много важно за садените и младите дръвчета да се опазват. Също така и старите дръвчета е много важно да се опазват, защото те са дом на различни животни. Ние, унищожавайки дървета, унищожаваме нечи и дом. Плюс това всички знаем колко кислород акумулират и така нататък, и така нататък. Другото е, че опазват от наводнения, а ние вече имаме горчив опит с наводнения в цялата държава. Така че апела ми е да се опазват дърветата и природата като цяло. Предполагам, че са и вие като кмет може да кажете, че такива кампании са полезни, ангажирайки най-вече децата в този случай. Ами ние с Емил Севдин от дълги години се занимаваме с това. По време на седмицата на гората винаги намираме начин да засаждаме дръвчета. Радващото в момента е, че участват много деца, предимно деца, които са от нашето село, от нашето училище, а те са свързани и с читалището, и искаме по този начин да направим една приемственост. Хем между институциите, хем между възрастите, между поколенията. Най-малките, по-големите и вече най-големите. Тук имаме представители на всички възрасти. За децата също е важно мястото да е чисто и зелено, тъй като през лятото те прекарват много време там. Ми включваме се, за да може тук да е по-чисто и като дойдем да си играем на чисто, а не в мръсотия. И да опазим природата и дръвчетата. Често ли сте тук вие през хубавото време? Ими да, лятото, почти цяло лято бяхме тук.
Ти защо реши да се включиш в почистването и засаждането на дървета? Защото когато искам да дойда тук, искам да е чисто, а не да е мръсно. Идваш ли често да си играеш през лятото? Да. С приятели? Да. А дърветата? Смяташ ли, че трябва да се пазят? Да, защото те са белите дробове. Ще участваш сега и в съделението на дървета? Да. Предполагам в опазването? Да.